Средиземноморските круизи на Контитранс М. Ние измерваме времето не в часове, а в открития. От белите брегове на Санторини и драматичните фиорди на Котор до огнения ритъм на Андалусия и величието на Лисабон. Това е свят на мистични острови и елегантни курорти. Средиземноморието не е просто дестинация, то е вечната класика на морските пътешествия. В Контитранс М вярваме, че всяко пътешествие трябва да отразява вашата индивидуалност. Затова предлагаме богат спектър от преживявания. От енергията на големите ваканционни кораби за семейства и приятели на Norwegian Cruise Line и Royal Caribbean, през премиум комфорта на елегантните лайнери на Holland America Line и Celebrity Cruises, до безкомпромисния Ultra All Inclusive Lux на Regent Seven Seas Cruises и Seabourn. Всички наши пътешествия са изцяло индивидуални. Вие избирате посоката, ритъма и компанията. Специално за почитателите на Norwegian Cruise Line предлагаме възможност за резервиране на Fly and Cruise пакети с включени самолетни билети от София или Варна. Средиземноморието ви очаква. Изненадващо необятно и уютно познато. Резервирайте круиз с Контитранс М, вашият експерт в индивидуалните морски пътешествия.